топка ли? Коя лепенка взимаш, Марти? Той си едни и същи. След тази топка. Бялата. Не можеш да отлепиш ли, Марти? Значи Марти сега е ранена и работи. Дай мама да ти помогна. Марто, пак ти е запушен носа, тати е... Браво. Я да видя какво направи ти. Ма чакай. Ти с това, с долното, Марти, ти не го отлепиш, мамо. Марти, не знам какво правиш. Дай това. Да, не можем да го отлепим сега. Ето. Чакай. Ето лепенката. Айде сега вземи я. Хайде да я сложиш на яйцето. Браво! Сега ще слезеш ли да вземеш лепенките? Или мама да слиза да ги взима? Ти ги хвърляш най-безцеремонно на земята и мама непрекъснато да слиза да ги дава, нали? Хайде отлепей следващата. Не, чакай, мама ще отлепи. Хайде ще отлепим Ало. Искаш ли Ало? Ти ще залепиш. На кое яйце искаш да я залепим? Искаш ли да едно синьо яйце? Хайде на това синьото яйце. Виж колко хубаво. Червената пожарна на синьото яйце. Ето виж. Дайте да види. Сега коя да отлепим? Коя искаш? Да сложим ли едно яйчице? Ей това. Purple. Purple? Хайде, взимай. Къде ще го сложим? На това, на шареничкото ли? Хайде на шареничкото. Браво! Кое е друго? Това папа? Да го сложим ли някъде? Или това? Папа? Кое е папа? Хайде това жълтичкото. Yellow папа. Хайде дръж. Дръж да го сложим. Хайде ще го сложим на едно червено яйчице. Едно червено. Да го дадем на Криси утре. Искаш ли да го дадем на Криси утре? С папа. Така. Мартинчо взима най-дейно участие в... това Ало ли, мамо? Да сложим другото Ало някъде. Чакай мама да го отлепи. Ето ти го. Ето го. Къде да го сложим него? На червено ли е яйце? Или тук. Хайде сложи го тук на това шареното. Полекичка. Така, браво. Папа, ти? Това ли папа искаш? Хайде, ето. Ще го сложим на червеното яйчице. Браво! Сега кое е Марти?